Как да намерим най-изгодния имот? След като се чуем с брокера и стигнем до апартамента, имаме два варианта. Единият вариант е позитивният вариант, в който качваме се в имота, допада ни жилището. Съветът ми тук към вас е най-бързо оставете капаро в брокера. Кофти вариантът е, влизате в имота и имотът няма абсолютно нищо общо. Има доста амортизирани имоти, има такива, които имат влага, имат муха, неприятна миризма, далече от това, което самите вие сте си представяли, когато сте видяли обявата. Най-добрият вариант и това, което аз лично бих ви посъветвал, попитайте брокера да ви представи други предложения в района, с които разполага. Хубаво е да имате база за сравнение и е хубаво да имате нужната информация, за да бъдете убедени в решението, което взимате. Ако не може да предложи нещо на момента, да ви го предложи в бъдеще. Или иначе казано, този човек да започне да работи активно за вас.